Отиваме към следващият разговор. Той е с приятели, за да стане ясно, че всъщност по Велик ден приятелите са нещо, с което човек по време на извънредно положение може и при затворена столица да остане пред компютъра или, както се казва, да отиде някъде до магазина, да се напазарува. Утре също може да боядисвате яйца. Днес е Разпети петък, най-тъжният ден. Така че вече ги виждам. Здравейте! Бързо да минем към въпросите. Всъщност затворена е София. Всички ли сте в София или има и извън София? Има извън София. Браво! Как успя да преминеш през КПП-тата? С декларация, предполагам. Да. Аз още когато се разчу за първия случай на коронавирус в София, се прибрах. Тогава още нямаше КПП-та. Ясно. Добре, Дойнов, ти какво се отчудваш? Нещо? За риба успяваш ли да ходиш сега? Няма мърдане, няма излизане. Ясно. И никъде не си позволявам в момента вече, наистина сериозно го приемам, защото гледам, че става много, много тежко. Гледам в Америка и умират хиляди души на ден. Въобще не е майтап моя работа. Да. И е време да се пазим. Даниел и Мартина, виждам, че сте заедно. Предполагам, че щом сте заедно, не ви е скучно и намирате как да оплътните времето. Да, заедно сме си. Стоим си в София, спазваме карантината и това е. Добре, ти ли си иска да отидеш в Бургас? Какъв велик ден ще изкарате? Искаме се, това положението. Гледаме да спазваме стрикно нещата и така. Има национален оперативен щаб. Пело, при тебе как са нещата? При мен са супер нещата. На Великден съм си вкъщи. Ще боядисваме яйцата. Даже мисля на яйцето да напиша коронавирус, защото така и така навсякъде е коронавируса. Трябва да се съчетаваме нещата в крайна сметка. Ще си го направя да е приятно. Разбрах, че ще имаш живо включване от Бяла Слатина. С твоите хора там. Бяла Слатина ще има, разбира се. Добре. Ама, за съжаление, планувах го, ама няма как да стане. За съжаление, другия Великден ще го направим. Добре, Илияна, при тебе успя ли да подготвиш козунаците, яйцата? Да, понеже миналия път ме попита дали преоткривам кулинарните си умения. Тогава казах, че разчитам на вкусите на баба, но днес реших да ти докажа, че и аз мога да готвя. Браво. И вчера направих сама козунаците, нека ги покажа. Даже съм ги украсила. Браво. Наистина добре ми се получи, защото сега имам достатъчно време. В университета не ни дава тази седмица домашни задачи, тъй като са празници. И аз реших да експериментирам малко в кухнята. Утре продължавам с яйцата. Добре. Дойнов, кога ще ходим на Великденски шаран или да мине извънредното положение в май месец чак? Значи в момента, в който казват, че София се отваря и може, аз директно тръгвам. Ама всичко зависи от мерките. В момента наистина затегнаха яко. Мои приятели са опитали да излязат, няма. Добре, Даниел и Мартина сигурно имат рецепта за това как да направим шарана. Той може и за Великден да мине, ама то Великден е в неделя, така че не знам дали ще успеем. Даниел, при тебе разбрах, че си седите вкъщи. Добре ли сте? Всичко наред? Тази седмица ходим от време на време на работа. Ясно. Крепи положението. Добре, всички да ви попитам как ще изкарате. Предполагам, че няма да паднете духом и всичко ще бъде наред. Абсолютно няма да падаме духом. Не трябва да се пада духом. Не трябва страха и паниката да ни завладяват. Ще прекараме с семействата си, както винаги празниците. Просто няма да се виждаме с приятели, с други хора. Малко трябва да ограничим контактите си сега. Да пропуснем също ходенето на църква, което е голяма молба, която искам да отправя към съгражданите. Не дейте да ходите на църква. Знам, че всички сме вярващи, но трябва да се молим от вкъщи. Нека ги пропуснем тези неща тази година, другата ще излизаме безцелно навън, ще ходим на църква двойно, друго тройно. Радвам се, че ви видях. Пожелавам ви весело посрещане на Великден. Пак ще се видим другата седмица.